В южните Карпати едно дърво се хвати, как се хвати това дърво. В южните Карпати едно дърво се хвати, как се хвати това дърво. Публиката! Аз бях един от малкото, които излязохме тук тази вечер. Искам да ви питам едно нещо. Кой е номер едно? Я пак! Я да чуя другия фланг. Аре малко по-сериозно, ако обичате. Сега не сме тук на гей парад. Я по-сериозно да извикаме цялата поляна.
Така вече повече ми хареса. Сега вече мога да предам микрофона на своите ръце. Ще останеш ли да пееш и другото парче? Сигурно го знаеш. Няма да кажа, ще го познаеш. Дай тон, дай тон. Няма да ви дава тон. Ела да пееш с мен. Опитах се да светя като крушка, опитах се да ходя на мъже, опитах да стоя на тясто, опитах и какво ли още не. Пречистих се от всичко мръсно, опръскаме света с гъл, обърнах гръбта суетата, създал вечния скандал. Омръзна ми да съм свещовник, омръзна ми да мълча рекат, омръзна ми да се въртя на празно, омръзна ми и още как. Опитах се да светя като крушка, опитах се да ходя на мъже, опитах да стоя на тясто, опитах какво ли още не. Пречистих се от всичко мазно, опръскаме света за скал, обърнах гръбта суетата, създавам вечния скандал. Омръзна ми да съм часовник, омръзна ми да мълча река, омръзна ми да се въртя на тясто, омръзна ми и още как. Много ти благодаря, как се казваш? Пламен Михайлов. Пламен Михайлов, още малко адреса ще ми кажеш. Много ти благодаря. Искам да ви кажа, че много се радвам, че всяка година има този хубав фестивал, защото наистина Гошо Минчев беше един супер готин човек. Да не кажа неприличната дума пич, ама си беше наистина готин пич. И съсед, и абсолютен, интелигентен и готин, и съвременен, и всякакъв. Той е вечен. Какво? Чакай сега, че идва края на купона и ако ти го дам и ще минаме 10 часа. Кажи, добре, ама набързо, за да проверя с колко часа. Толкова беше готин Георги Минчев на времето и му забраняваха да пее неговите песни. Толкова, колкото сега сме всеки един от нас тук. Затова, нека всяка следваща година да сме все повече. Нека Южния парк да отесне. Нека ни дадат стадион Васил Левски за този концерт. Нека той да е жив. Нека българския рок да живее. Затова са се борили и Милена, и Васко Кръпката, и всички останали. Но техният родител е Георги Минчев. И за това сме тук. За това сме тук. Не, остави го. Той също може да каже много по въпроси.
Стара пеца. Нека кажем две истински думи, от две истински сърца. Аз мога да кажа едно нещо също за себе си. Аз съм малък, но до тук имам само една година, която съм пропуснал на Цвета Загош. От новогодиш, от малък съм тук. И съм я пропуснал, защото бях се счупен крак. И нямаше как да бъда тук. Ето и той да каже две думи, нека да приключим с концерта, да мога да продължи и да продължим както трябва. План. Има един младеж, който покрепна 2 години, Кръстър Войчето. Ако некой се сеща за него, беше от Буги Бараби. Да, и нека който има пиене в себе си, да огледа от него за неговия участник. Благодаря за хубавите думи, понеже напредваме много с времето и сме минали 10 часа отдавна. Още една песен и приключва за тази вечер купона. Благодаря ти. Радвам се, че пя с нас. Песента се казва Отгоре, защото съм сигурна, че това е отгоре. Когато на червено пинеш на небето, ще види всички как пъти покални винаги. Естествени страни, ужасни и доволни. Специално за отваряне на своите мечти. Всички ние да планем на небето и да не задвижите си тук. Всички ние да погледнем към небето и нека да се радваме за грижите си тук. Следи вишко поред своите пенешо високо. Ако ти обрежи и неща в човешки лик. Следи вишко вече, свата стара стороти.
направим следното нещо. Нека помолиме нашите братия, които правят колото, да отстъпят леко назад и да дойдат влюбените и да помолим Милена за истина! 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 Направим, защото концертът може да свърши така доста преди може би 20 минути. С всички дечица тук виждам, че имаме вече много гости на сцената. Акустичен вариант само тихичко, защото съседите наистина сигурно вече млазим по нервите с нашите децибели. Да си ходят! Спорт за всичките! Набързо, докато той си намери перата, да ви представя, това е Явор. На китарата Додо, на барабаните и Чавдар на баса. Бързо, почваме само. Я елате по-насам малко. Някой ли откарва сърцето ти, което плачеше нощна паса? Увяхна нещо вътре в тебе, не поглеждаш дори на път. Ще оставиш ли това, за което си мечтал? Из години си се борил, път по който си вървял. Някой те в сърцето ще поиска ей това, което ти си поемал, без дори да се разбрал. Някой те в сърцето ще те съди за това, че много си долагал. Никога не казвай да, когато чувствате ги няма в теб, когато роби своята замота, как се луташе той на път, уморен от своя бяг, продължаваш стената, вътре някъде дълбоко в тебе. Айде всички! И винаги оставаш сам. Някой те в сърцето ще поиска ей това, което ти си поемал, без дори да си разбрал. Някой те в сърцето ще те съди за това, че много си голял. Айде само припевите всички! Някой те в сърцето ще поиска ей това, което ти си поемал, без дори да си разбрал. Някой те в сърцето. Вие! Това, че много си голял. Специални благодарности на Васко, на господин Кръпка за това хубаво събитие, което той организира. Също така и на Столична община, които подкрепят фестивала всяка година. Милена, Георги Минчев и вие.
край на първа вечер. Благодаря ви, че дойдохте, благодаря ви, че останахте. Чао, до утре, 5:30 започваме с Валди Тотев. Благодаря ви, че пазите поляната чиста. До утре, дръжте се, ние сме с вас.